Здравейте отново от стадион Славия. Тук сме за второто по време на срещата от 34-я кръг на югозападната В група между отборите на ЦСК и Миньор Перник 3-0 за отбора на ЦСК след първите 45 минути. Голове на Дичев в 13-та, Йордан Йорданов в 32-та и Николай Цветков в 34-та минута донесха комфортният аванс за отбора на ЦСК. Футболистите на Христо Янев проправиха още куп пропуски. Сега още в началните минути на това второ полувреме можеше да се стигне до нов интересен момент пред вратата на Миньор, но не успяха да се възползват футболистите на Христо Янев. Той избра на вратата Стоян Колев, капитан на отбора, и пред него Кирил Динчев, Николай Дичев, Момчил Цветанов, Александър Александров, Йордан Йорданов, Петър Витанов, Миленки Карин, Николай Цветков, Костадин Хазуров и Ангел Грънчов. Резерви Анатолий Господинов, Преслав Йорданов, Самира Яса и Кут Рамадан, Марио Йорданов, Станислав Маламов и Васил Попов. За Миньор виждате, има и смени в състава на перничани на почивката. Те са две. На вратата на Миньора Даниел Леонтиев и пред него са Юлиан Арсов, Даниел Стефанов, Костадин Кафтанов, Мирослав Тодоров, Иво Райков, капитан на отбора Христо Габаров, Виктор Софрониев, Антон Киров, който е заменен от Сидер Томов, Даниел Гогов и Радослав Митревски. Калоян Янков, юношата на ЦСКА, също влезе в игра с номер 6. След малко ще имам възможност да ви кажа на чие място. Две са смените на почивката за съставът на Миньор. Петър Анестиев реши да търси разнообразие в предни позиции, тъй като отбора от Перник не отправи нито една опасност към вратата на Стоян Колев, с изключение на заключителните секунди. Виктор Софрониев опита един анемичен удар от разстояние, който не затрудни по никакъв начин на вратарят на ЦСКА. Главен съдия на срещата е Станимир Тренчев с помощници Владимир Велев и Петър Митрев. Атаката на ЦСКА поредна се организира. Николай Цветков измъква се сам от дясно. Александър Александров получава топката. Пас към опит за подаване към Костадин Хазуров. Намести се Христо Габаров и успя да изчисти. Поне за момент тази опасност премина. Отново той, притиснат от Петър Витанов, печели тъч. Трябва доста да се постараят футболистите на Миньор, ако искат през това второ полувреме да променят нещата, да направят нещо по-интересно. Евентуално да вкарат гол, защото ако не се съсредоточат, със сигурност могат да допуснат и далеч по-изразителна загуба. Даниел Гогов и Даниел Стефанов, двамата аташи в предни позиции, не направиха абсолютно нищо, за да бъдат запомнени. Грънчов. Пас към Костадин Хазуров. До него е Сидер Томов, Александър Александров. Сидер Томов си партнира с Виктор Софрониев. Петър Витанов. А промяната в състава на Миньор е проблеми явно за Юлиан Арсов, централният защитник, който получи жълт картон. Него място Калоян Янков, а Виктор Софрониев е минал в центъра на защитата. Опитният Хал ще играе като централен защитник до края на тази среща. Петър Анестиев прави това принудително разместване. Опит за хитро подаване от страна на Александър Александров в коридор към Петър Витанов. Не се разбраха обаче двамата футболисти на ЦСКА. Ново опит за пробив на един от най-активните играчи в състава на Миньор, Мирослав Тодоров. Заложи той на индивидуални действия през първото полувреме, което не му донесе успех. Възможност сега за перничани. Много добре. Момчил Цветанов попречи на това центриране, дори извършено нарушение срещу него. Недоволстват футболистите на ЦСКА.
Стоян Колев не бърза с вкарването на топката в игра. Дичев, Грънчов, Миленки Карин. Много грубо влезе в неговите крака Костадин Кафтанов. Скандирани от трибуните към Стоян Колев, опитният вратар, който днес играе последния си двубой, след което той ще се отдаде само на треньорската професия. Помогна на ЦСКА в изключително труден момент Стоян Колев и си заслужи аплодисментите, определено на феновете на ЦСКА. Нов гол в вратата на Миньор Перник. Футболистите на ЦСКА използваха пореден миг на заспиване, да кажем, на футболистите на Миньор и чрез Николай Цветков в 52-та минута правят резултата 4-0 с лекота. Играчите на ЦСКА и в тази среща успяват да надиграят своя противник. Един от най-добрите, естествено, Николай Цветков с асистенция, с 2 попадения. Въобще за Миньор проблемите са много. Остават Николай Цветков да стреля при положение, че има толкова опасен удар. Смяна ще има в състава на ЦСКА и Кут Рамадан ще влезе в игра на мястото на Ангел Грънчов. Виждате и какъв хубав удар отправи Николай Цветков. Никакъв шанс за вратаря. Леонтиев в 52-та минута в игра влиза Екут Рамадан на мястото на Ангел Грънчов. Най-вероятно Петър Витанов или Йордан Йорданов ще се върнат в центъра на защитата, защото Екут Рамадан се чувства по-добре в халфовата линия. Йордан Йорданов. Точно той ще изпълнява функцията на централен защитник, но при положение, че почти никакви опасности няма пред вратата на ЦСКА, съвсем нормално Христо Янев да даде възможност и на по-младите футболисти. Миленки Карин. Казуров и Момчил Цветанов не играят често с топката, което предполагам, че по един или друг начин ги изнервя, защото това са двама от най-активните футболисти на ЦСКА, които със сигурност биха се възползвали. Ако получат възможност, Александър Александров печели тъч. Витанов, Момчил Цветанов, хубаво подаване в коридор. Дали Момчил Цветанов ще достигне до топката? Решителна намеса на капитана Иво Райков, който недоволства към своите съотборниците си, тъй като допуснаха много елементарно този пас да достигне до опасна близост до вратата, пазена от Даниел Леонтиев. Ще има центриране от корнер, което със сигурност вещае сериозна опасност. Но сега поне Миньор изпитваше сериозни трудности при статичните положения. Няма там футболист на ЦСКА, като Николай Цветков отправи топката и пред погледа на Христо Габаров излезе вратаря Даниел Леонтиев. Сега ще вкарва топката в игра. Габаров към Митревски. Подаване на Митревски, излезе от дълбочина Мирослав Тодоров, само че Стоян Колев внимаваше и успя да пресече този опит за подаване. Кут Рамадан, на младият юноша на ЦСКА.
Марио Василев е другият млад футболист, който е на резервната скамейка от юношеските формации на ЦСКА. Александър Димитров с номер 20 се подготвя да влезе в игра за съставът на миньор. Петър Анестиев още рано направи трите си смени. Сега пресечено е това подаване. Пица бърза атака. Триково бе отправена топката от Даниел Стефанов към негов съотборник. Ще успее ли да я задържи в пределите на терена? Кафтанов успя. Претенции за извършено нарушение. Няма такова. Момчил Цветанов към Айкут Рамадан. Миленки Гарин лесно загуби топката и сега пасът бе към Кафтанов. Той обаче е в положение на засада. Александър Димитров влиза на мястото именно на Кафтанов. Тренерът Анестиев опитва да раздвижи своите футболисти в предни позиции. Кафтанов играеше отдясно. И в ЦСКА ще има втора смяна всеки момент. Цветков. Йордан Йорданов. Петър Витанов. Към Кирил Динчев. Успя Кирил Динчев да задържи топката в игра. Подаване към Александър Александров. Бърз е Александър Александров. Ще достигне до топката. Прави го. Решава да се натиграва обаче с Тодоров. Изгреши с Виктор Софрониев. Напред към Даниел Стефанов. Той размени подавания с Тодоров. Тъчът е за отбора на миньори. Смяна ще има в състава на ЦСКА. Ще напусне Момчил Цветанов и на негово място в игра ще се появи Марио Йорданов, който при дебюта си за мъжкия тим на ЦСКА успя да отбележи гол. Това бе срещу отбора на Балкан Варвара. Днес срещу миньор отново ще има тази възможност. Сега най-вероятно Николай Цветков ще мине да играе по лявото крило, а Марио Йорданов и Костадин Хазуров ще бъдат на върха на атаката. Александър Александров пък ще играе от дясно. Няма да има промяна в постройката на Христо Янев. Хазуров назад към Стоян Колев. Самочувствие разиграват футболистите на ЦСКА. Няма как да бъде и друго яче. Играчите на миньор видно е, че имат желание, но много трудно успяват да затруднат своя противник. Сега Николай Цветков. Зад нападателя бе много опасен. Сега хубаво негово центриране и там не рискува. Сидър Томов чисти в ъглов удар. Александър Александров центрира с глава, играе Виктор Софрониев. Спя се пребори с играч на ЦСКА. Много опасен шпагат. Измъкна се обаче Александър Александров. Центрира Дичев, затворен от капитана на миньор Иво Райков, който комбинира с влезе преди малко в игра Александър Димитров. До него е Кирил Динчев. Тъч спечели Александър Димитров. Даниел Гогов игра преди малко с топката. Длъжник е офанзивният футболист на миньор за представянето си в тези 60 минути до сега. 4-0 за ЦСКА срещу миньор. Дичев, Йордан Йорданов и на два пъти Николай Цветков се разписаха. И Кут Рамадан към Николай Цветков.
Много възможности има да центрира Николай Цветков. Реши да играе сам, прави го центрирането много добре. Дали ще се възползват играчите в бяло и червеното отбитата топка? Петър Витанов и Костадин Хазуров като че ли не се разбраха в тази ситуация. Марио Йорданов пък остана под топката. Александър Александров. Ново центриране. Митревски между двама футболисти на ЦСКА успя да се справи. Костадин Хазуров и Марио Йорданов са високи. Айкут Рамадан на Дрикова се измъкна тук от играч на Миньор. Сега пас коридор към Хазуров. Ще успее ли Хазуров? Удари 5-0 за ЦСКА. Отлична асистенция на Айкут Рамадан. Успя да отнеме топката в центъра на терена. Намери опитният Костадин Хазуров и той без проблеми я праща за пети път в мрежата на Даниел Леонтиев. 5-0 за ЦСКА срещу Миньор. С лекота играят футболистите на Христо Янев и напълно заслужено водят с 5-0. За сега виждате още веднъж Айкут Рамадан как отне топката в центъра. След това финтира противников състезател. Пасът му в коридори. Костадин Хазуров бележи за 5-0. Отлични качества притежава този млад футболист. Видяхте с какво самочувствие се измъкна, как намери своя съотборник. Самир Аяс ще влезе в игра под бурните аплодисменти на феновете. Излиза Кирил Динчев. Христо Янев дали не опитва да докара сериозни главоболия на бившия си отбор Миньор. Христо Янев дойде от Миньор в ЦСКА. Много офанзивна вече е схемата на ЦСКА. Единствено Николай Дичев и Миленки Карин са типични защитници. Йордан Йорданов е другия, който ще играе в защита. С трима ще заиграят футболистите на ЦСКА. Александър Александров върли пред Костадин Хазуров, се намеся Христо Габаров. Сега Петър Витанов добре гардира, там Александър Александров губи обаче. Триково разиграха футболистите на Миньор и възможност за Даниел Стефанов, като че ли изглежда най-опасен той в предни позиции за отборът на Миньор. Александър Димитров печели тъч за перничани. Отново не се разбраха играчите в жълто. Тъчът е за ЦСКА. Александър Александров е това. Ще изпълнява. Самир Аяс със сигурност ще докара още много главобория за футболистите на Миньор. Изключително креативен футболист. Александър Александров в остро единоборство влезе с Габаров. Възможност за играчите на Миньор. Гогов финтира играч на ЦСКА. Миленки Карин обаче затвори там. И чу подвикването от страна на Стоян Колев. Райков. Досва се Петър Анестиев, крещи на своите футболисти, едва ли в най-смелите си прогнози очаква подобен разгромен резултат, въпреки че отборът на ЦСКА абсолютен фаворит и го показа с играта си. Райков назад към Митревски, той към Софрониев. Под трома ви са вече Митревски и Софрониев. Много активен бе Илия Нарсов. Титулярният централен защитник на Миньор. Нарушение извършил Николай Цветков срещу Мирослав Тодоров. Бързо вкарва Тодоров в игла. Пасът бе към Сидер Томов. Той обаче твърде елементарно загуби. Петър Витанов към Самир Аяс. Айкут Рамадан получи. Рамадан задържа, тъй като само трима негови съотборници бяха сред сгъстената защита на Миньор. Добре се измъкна Петър Витанов. Видя включването на Александър Александров. Поручи топката Александров. Иво Райков успя да я избие. Христо Янев недоволства, че Александър Александров не е тръгнал
да се натиграва срещу защитниката на Миньор. Някакси пасивно подходи в тази ситуация. Нарушение срещу Айкут Рамадан от страна на Гогов. Самир Аяс видя, че Миленки Карин се е включил. Финтира обаче противников състезател. Петър Витанов върна назад към Самир Аяс. Николай Цветков отново изстрел от дистанция. Много опасно и близо до вратата на Леонтиев. Профуча и тази топка. Със сигурност, ако бе в очертанията на вратата, ще да бъде изчести гол за отбора на ЦСК. Съвсем вече заиграха разкръващено през второто по време. Футболистите на Христо Янев 2 гола вкараха само за сега. 3 през първото, 2 през второто. Със сигурност имат потенциал да вкарат още попадения във вратата на Леонтиев. Стефанов принуден да върне назад. Леонтиев. Дичев реши да не играе с глава, изгреши като че ли. Миленки Карин бе до него, трябваше само да му чукне топката. Айкут Рамадан се бори в центъра на терена. Футболистите на Миньор опитват отново. Извеждаш пас Стоян Колев. Митревски не обезпокоява от футболистите на ЦСКА. Комбинира с свой съотборник. Отново Митревски. Леонтиев. Митревски. Пресирани са играчите в жълто от своя противник Марио Йорданов. Остави Софрониев да комбинира с Габаров. Той към Гогов. Гогов опитва да намери Иво Райков. Десният защитник се изнесе в по-предни позиции, но не достигна този пас до него. Самир Аяс. Дичев. Йордан Йорданов. Изключително представяне на футболистите на ЦСКА през този сезон. Христо Янев и помощниците му Ивайло Петров и Владимир Манчев направиха заедно с кондиционния специалист Душко Томош един отличен състав с много млади и перспективни футболисти, които имат още много сериозно бъдеще пред себе си, могат да се развиват, имат потенциал, който в никакъв случай не трябва да бъде изпускан. Нарушение сега извърши Александър Александров. Интересно ще е при по-големите предизвикателства как ще се справят футболистите на Христо Янев, но със сигурност те показаха, че заслужават доверието, което им бе оказано. Бяха събрани в движение. Сега Миленки Карин оцели Николай Цветков при опита си да обстрелва вратата на Леонтиев. Бяха събран състава в движение. Имаше перипети в старта на подготовката, в развитието, но Христо Янев и колегите му не загубиха увереност, довериха се на тези млади играчи и те им се отблагодариха с по-опитните Хазуров, Преслав Йорданов, Галчев, Николай Цветков, Момчил Цветанов, които помогнаха страшно много на своите съотборници. Самир Аяс, разбира се, Стоян Колев, играчи, които бяха гръбнака на отбора на ЦСКА. Сега Айкут Рамадан не успя да спре това подаване от Самир Аяс. Дичев играе с глава. Айкут Рамадан отново се опитва да се пребори. Изпреварен обаче от Габаров. Веднага пас към Тодоров. Той дали ще центрира? Прави го Димитров. Спря топката Александър Димитров и комбинира със свой съотборник. Това е Габаров. Дали няма да станем свидетели нещо интересно през вратата на Стоян Колев? Не, много елементарно отново. Играчите на Миньор пропиляха и тази своя възможност. Айкут Рамадан задържа, комбинира с Петър Витанов. Витанов назад към Александър Александров. Самир Аяс. Има пространство пред себе си Самир Аяс. Пасте за Костадин Хазуров, който отново се е върнал по-назад, за да получи топката. Не успя за сега да се Костадин Хазуров вкара един гол, не успя да вкара повече, поне до този момент, но знаем, че на моменти той вкара и 6 гола и повече. Недоволства Николай Цветков. Изключиме поддаването на Айкут Рамадан към него в 61-та минута, когато падна петия гол за ЦСКА. Рядко достигат топки до Хазуров. Александър Александров, хубаво центриране. Хазуров, Николай Цветков е там. Какво ще направи Цветков? Удар и отлична намеса
на Леонтиев. Бе много близо до хет-трик в тази ситуация Николай Цветков, но вратаря на Миньор успя да отрази майсторски и този удар. Много спасявания за Леонтиев в този последен матч и за двата тима в югозападната В група. 5-0 за ЦСКА. 70 минути игра. Николай Цветков центриране. Александър Александров връща назад към Йордан Йорданов. Той за Милен Кикарин. Самир Аяс. Йордан Йорданов и Кикарин и Йордан Йорданов дойдоха от Миньор и Александър Александров. Лични думи за тях. Много постоянни, с много решителна роля за ЦСКА през този сезон в трудни моменти. Самир Аяс. Николай Цветков. Хубав пас към Марио Йорданов. Какво ще направи той? Удари. Гол отново за младият Марио Йорданов. Втори матч. Той получава възможност и бележи. Браво на това момче. 6-0 за ЦСКА срещу Балкан Варвара. И сега той грабна с две ръце шанса, който получи и прави резултата 6-0 и вкарва втори гол. Екут Рамадан с асистенция. Марио Йорданов бележи. Николай Цветков пък прави каквото си поиска буквално с играчите на Миньор. Виждате как хитро пусна към Марио Йорданов, който изкочи от дълбочина и праща топката във вратата на Леонтиев. Видяхте усмивката на лицето на този млад футболист, който е поредният играч, който получава възможност от Христо Янев да се докаже. Отново ЦСКА в атака. Дали има нарушение? Не. Александър Александров. Стана топката в тази ситуация. Зад Александров. Миньор отново опитва нещо интересно. С топката е Гогов. Не успя обаче Даниел Стефанов да намери Александър Димитров. 2-1 бяха там играчите. Виждате още веднъж повторение на ситуацията. Изключително красиво взаимодействаха играчите на ЦСКА и хладнокръвния завършик на Марио Йорданов за 6-0 в полза на ЦСКА. Отиде той да поздрави Христо Янев, треньора, който му дава възможност да играе при мъжете. Самир Аяс. Екут Рамадан. Александър Александров. Отново Самир Аяс. Хазуров. Към Милен Кикарин. Той комбинира с Самир Аяс. Костадин Хазуров. Продължава Хазуров да играе в по-задни позиции. Кут Рамадан отново преодоля играч на противника. Извършено нарушение срещу него. Пореден фаул за състава на ЦСКА. Ще видим този път кой ще изпълнява. Видяхме през първото полувреме, че Йордан Йорданов и Николай Цветков могат да бележат от пряк свободен удар. Труден матч за Даниел Леонти, вратаря на Миньор. 6 гола в неговата врата и още куп спасявания на стражата на перничани. Николай Цветков ще опита да вкара хет-трик. Вкара от корнер Николай Цветков срещу Беласта. Директно от корнер. От фаул, центъра на терена вкара Николай Цветков. Много попадени за този футболист през сезона и то разнообразни. Сега Николай Цветков стреля много опасно над напречната града. Можеше. Е близо до трети гол Николай Цветков. Не успя обаче да прати топката в мрежата на Даниел Леонтиев. Много силна игра за Николай Цветков. При всички положения той най-добър за отбора си в днешната среща. Раздвижи атаките, вкара красиви голове. Асистира на 2 пъти, 2 гола и 2 асистенции за него. Петър Витанов не успя да вземе тази спорна топка, която ново си направиха играчите на Миньор. Александър Димитров комбинира с Габаров. Там обаче Йордан Йорданов е взел добра позиция и успя да извади топката в тъч в полза на Миньор.
И в този случай играчите на миньора не направиха нищо интересно, но поне спечелиха възможност за центриране в наказателното поле на Стоян Колев. Гогов ще центрира, прави го Стоян Колев, обаче без абсолютно никакви проблеми успява да улови тази топка и изчаква съотборниците да се изтеглят. Йордан Йорданов. Самир Аяз. Отличен завършек на сезона за футболистите на Христо Янев, които оставят отлични впечатления с представянето си, заслужават много аплодисменти за играта си, за себераздаването, за добрите комбинации, за красивите голове, за изразителните победи. Феновете на ЦСКА могат да бъдат много доволни от това, което видяха през този сезон, който и завърши с черешката на тортата, спечелването на Купата на България от отбор от В група, в случай от Югозападната, успя да подчини всички професионални отбори и да ликува в края на турнира, в финалния двубой. Нарушение извършва Самир Аяз и недоволен. Чуден от решението на главния съдия Станимир Тренчев в тази ситуация. Самир Аяз ще последва ново центриране в наказателното поле на Стоян Колев. Високите Митревски и Софрониев са вътре, опитни играчи, които знаят къде да вземат позиции. Даниел Стефанов. Прострелно центриране, по-скоро опит за удар на Даниел Стефанов, право в ръцете на Стоян Колев. Стоян Колев внимаваше и запазва вратата си суха в последния си матч. Официален матч като футболист. Кикарин. Дичев. Самир Аяз. Видя Кикарин. Той към Николай Цветков, а Николай Цветков отново отигра много добре топката и успя в опитите си футболистът на Миньор да фаулира. Виктор Софрониев да фаулира Николай Цветков. Центриране в наказателно поле на Леонтиев. Нямаше кой да играе с топката. Александър Димитров. Митревски. Централният защитник. Изнася топката Гогов. Към Калуян Янков. Той към Виктор Софрониев. Влекаха се в нападени играчите на Миньор и не успяват да комбинират добре помежду си. Айкут Рамадан. Има пространство Айкут Рамадан. Мари Йорданов очаква подаване. Удар на Айкут Рамадан. Отлична намеса на Леонтиев и в тази ситуация. Пита младият футболист на ЦСКА със самочувствие да отиграе тази ситуация. Проблеми за футболист на Миньор. Изчерпаха смените играчите от Перник. Айкут Рамадан, видяхте как напредна, стигна до наказателното поле, стреля с левия крак, но Леонтиев успя да спаси. Виктор Софрониев.
подаване сега към Марио Йорданов. Нова възможност за ЦСКА. Центриране на Марио Йорданов към Николай Цветков. Какво ще реши в тази ситуация Николай Цветков? Ударили подаване бе това. Хазуров успя да финтира играч на противника, но извършил нарушение. Недоволен е Хазуров, че добре успя да гардира противников състезател. Николай Цветков по-скоро опита изстрел. То се получи като подаване. Видяхте Тослав Митревски дали не се хвърли просто в тази ситуация, в безсилието си. Още веднъж повторение. Хазуров успя да се завърти, прати топката във вратата на Леонтиев за седми път, но това попадение е отменено. Сега възможност за миньор за почетен гол. Тодоров задържа топката, центриране на Тодоров и Александър Александров играе с глава. Петър Витанов измъква се от играч на миньор и е извършено нарушение от страна на Калоян Янков. Бързо изпълнение на този фаул. Александър Александров има пространство пред себе си. Няколко играчи на миньор около него задържа като че ли повече топката. Трябваше да опита пас към Марио Йорданов. Засада сега на играч на миньор Перник. 82 минути на стадион Славия. 6-0 за ЦСКА срещу миньор. 3 гола през първото вкарах футболиста на Христоянов. 3 през второто. Айкот Рамадан към Николай Цветков. Има възможност да центрира. Прави го. Хазуров остана под топката. Самира Яс обаче надскочен от Радослав Митревски. Добра възможност имаше за ЦСКА за нов гол. Не се получи. Грешно подаване на капитана Трайков. Айкут Рамадан добре намери Самира Яс. Какво ще реши Самира Яс? Стреля. Леонтиев отново се намеси отлично и успява да запази мрежата си от седмо попадение. Отлични думи за Даниел Леонтиев във всички ситуации, когато имаше възможност. Успя да спаси Александър Александров към Петър Витанов. Айкут Рамадан. Много отлично включване и на Айкут Рамадан, и на Марио Йорданов. Най-млади в състава на Христо Янев. Сега Даниел Стефанов сам решава да играе. Включи се негов съотборник отляво. Това е Тодоров. Какво ще реши Тодоров? Финтира играч на ЦСКА. Това е Кикарин. Но изстрел на пътя на топката. Обаче застана Йордан Йорданов. Николай Цветков. Задържа Николай Цветков. Събори го футболист на миньор. Николай Цветков веднага изпълнява към Марио Йорданов. Милен Кикарин е до Марио Йорданов. Напредва младия футболист. Ще последва най-вероятно пас към Кикарин. Да, има възможност Кикарин да центрира. Прави го към Костадин Хазуров. Не достигна малко на Хазуров. Марио Йорданов след това можеше да играе с топката. Не успя. И сега играчите на миньор. Александър Димитров е с топката. Недоволстват феновете на ЦСКА от това решение. Петър Витанов опита да отнеме топката от Иво Райков. Не успя. Йордан Йорданов връща към Стоян Колев. Самира Яс. Към Айкут Рамадан. Самочувствие играе Айкут Рамадан. Не се притеснява да се надиграва с противниковите играчи. Милен Кикарин успя да задържи топката. След първоначалните колебания Хазуров бе до него. Реши да задържи Кикарин към Самира Яс. Отново пас надясно. Костадин Хазуров. Ще стреля Хазуров. Много опасно. Няма гол. В 85-та минута на стадион Славия. ЦСКА миньор 6-0. В последният двубой от югозападната В група. 34-ти кръг. 7 матчи за двата тима. Айкут Рамадан. Дичев. Хазуров. Николай Цветков. Много добра атака за ЦСКА. Перспективна. Цветков към Хазуров. Предпочита Хазуров да се върне назад, въпреки че нямаше играчи на минало около него. Хазуров. Кикарин. Самира Яс.
Бърза атака. Николай Цветков опита триково да се дигне топката и да намери. Аяс не се получи. И сега възможност за миньор. Отлична Даниел Стефанов. 2-3 в тази ситуация. Пас към Тодоров. Той има пространство пред себе си. Удари Стоян Колев. Успява да спаси най-чистото положение пред своята врата. Откъсна се срещу него Мирослав Тодоров. Стоян Колев продължава да не допуска гол във вратата си в този последен за неговото бой. Виждате как напредна Тодоров опита да стреля в обратния гол на Стоян Колев, но вратарят майсторски плонжира и се справи и в тази ситуация. Отличен Стоян Колев. Остана да лежи на тревата. Бързо изпълниха неговите съотборници. Изправя се Стоян Колев. Николай Цветков. Пас към Айкут Рамадан. Дали ще успее да достигне младия футболист до топката? Не успя. Положи усилия Айкут Рамадан, но не успя да достигне до това поддаване. Николай Цветков. Топката е правена към в предни позиции за миньор. Задържа там Даниел Стефанов. Комбинира с Гогов. Гогов към Тодоров. Отново няма засада. Тодоров има втора възможност да прати топката в мрежата на Стоян Колев и успява да го направи в 87-та минута на двубоя. Резултатът е 6-1. Не успя Стоян Колев да запрази вратата си суха в втория опит Мирослав Тодоров. Не сбърка и намали преднината. 6-1. Още веднъж повторение на ситуацията. Бе изпуснат от защитите на ЦСКА. Финтира там Миленки Карин и прати топката без проблеми в вратата на Стоян Колев. 6-1 за ЦСКА срещу миньор. Ядосват футболистите на ЦСКА. Много лековато допуснаха този гол. Греши при първата отлична възможност пред себе си Мирослав Тодоров, но при повторната възможност вкарва почетен гол. ЦСКА миньор 6-1. 2 минути остават до края на този двубой. Хазуров. Самир Аяс. Айкут Рамадан. Петър Витанов. Йордан Йорданов към Айкут Рамадан. Той веднага към Николай Цветков. Хазуров. Продължително разиграване. Загуби Айкут Рамадан. Подцени тази ситуация. Димитров. Даниел Стефанов. Простете, задържа Даниел Стефанов към Гогов. Засада обаче в тази ситуация. Николай Дичев към Николай Цветков. Айкут Рамадан. Отново не е съсредоточен Айкут Рамадан. Отлични думи за младия футболист Йордан Йорданов. Ще успеят играчите на ЦСКА да организират бърза атака. Не Петър Витанов. Самир Аяс. Хазуров към Миленки Карин. Хазуров. Много изчака Миленки Карин да влезе в предни позиции. Опита се го намери в коридор зад защитниците на миньор. Не се получи. За ЦСКА статистиката е повече от красноречива. 146 гола са вкарали футболистите на Христо Янев, допуснали едва 10. Повече от убедително представяне от тяхна страна. Очакват феновете и награждаването на техните любимци. Естествено, зрителите на Канал 3 ще имат възможност да видят награждаването на ЦСКА като шампион на югозападната В група. Една минута ще бъде добавеното време на срещата. Няма кой знае какви основания
за по-голямо продължение пред главният съдия Станимир Тренчев. Сега отлично спиране на Петър Витанов. Нарушение. Недоволства капитаната на Миньор Иво Райков. Последна възможност за футболистите на ЦСКА в този двубой. По шампионски завършват играчите на Христо Янев. 6-1 срещу Миньор Перник. Решиха да разиграят Кут Рамадан. Връща назад към Йордан Йорданов. Феновете въодушевени подкрепят своите любимци. Отново Рамадан. Разменя подавания с Александър Александров. Самира Яса. Кут Рамадан връща назад към Йордан Йорданов. Това е и последният съдийски сигнал. ЦСКА е шампион в югозападната В група. Последния матч спечелиха убедително футболистите на Христо Янев. 6-1 срещу Миньор Перник. Дичев откри в 13-та минута. Йордан Йорданов се разписа в 32-та. Николай Цветков кара в 34-та и 52-та. Хазуров кара в 61-та. Марио Йорданов направи 6-0 в 71-та. А в 87-та минута Мирослав Тодоров кара почетния гол за отбора на Миньор Перник. 6-1 за ЦСКА. Поредната убедителна победа за отбора на ЦСКА. Футболистите на Христо Янев показаха отлична игра през целия сезон. Не оставиха никакви шансове на своите противници. Заслужават бурни аплодисменти. Получават ги от играчите на Миньор Перник, които поздравяват шампиона. Отборът на ЦСКА. Отиват играчите на Миньор да поздравят и феновете си, а футболистите на ЦСКА ще отидат към верните си фенове, които не спряха да ги окуражават и през този двубой, и през целият сезон. Бяха плътно до своите любимци. Мощна подкрепа, напълно заслужена обаче за играчите на Христо Янев, които направиха всичко възможно, за да не зарадват всички хора по трибуните през целия сезон, в мачовете от турнира за Купата на България. Въобще, каквото и да кажем за представянето на ЦСКА през този сезон, ще бъде малко. Всеки момент при колегата Ина Кръстовчева ще бъде Петър Анестиев, треньорът на Миньор, който ще каже своето мнение. Така, Ина, ти си. Да. Уважаеми зрители, ЦСКА победи Миньор Перник с 6-1. До мен е треньорът на гостите Петър Анестиев. Няколко думи за този двубой. Все пак вкарахте гол. Не много отбори правеха това срещу ЦСКА. Вкарахме гол, това нищо не говори. След такава загуба трудно се говори, нали? Нещо, до което го очаквахме най-много на разбора. Обърнахме внимание за статичните положения. За съжаление, и първите 3 гола станаха от статично положение. Един ъглов непокрит човек, 2 фала от статично положение, пак гол, които на разбора казахме, приемем играта малко по-напред, да стоим по-далече от пенала, защото имат добри изпълнители на преки свободни удари, но явно прегореха някои футболисти от нашия отбор и закономерно резултата си дойде. За сезона доволен ли сте? Няколко треньори се смениха, равносметката за Миньор. Значи, причината не е само в треньорите. Явно това в историята на пернишкия футбол до сега не се е случвало. 4-та година Миньор да играе в В група. Но явно толкова си можем за момента. Поздравявам ЦСКА за победата и за цялостното им представяне. Нашето место е незадоволително. В тази група не си ли на първо место се отчита като провал, специално за Миньор Перник. Желая ви успех следващия. Мерси. Уважаеми зрители, разделяме се, но само за минутки от стадион Славия в София. Останете с нашата програма, защото след минути в ефира предстои награждаването на ЦСКА с купата за спечелената югозападна В група.